Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега продължаваме нашия разговор с социолога Живко Георгиев. Господин Георгиев, след като в първата част поговорихме за левицата, искам да, така, да поговорим във втората част, да правим нашата политическа картина на страната. И така, първият ми въпрос е, нали, миналата година ГЕРБ триумфираха на местните избори. Цветан Цветанов размаха една синя карта, в която показваш, че цялата държава на практика е потякан... Посиня от бой. Да, точно така. Посиня от бой. Въпросът ми е, че сега като че ли ГЕРБ почваха да дават някакви много странни признаци за паника, за политическа паника. То не бяха театрални събирания на актива, не бяха уволнения на заместни кметове. Вие виждате ли паника в ГЕРБ за това, че те по някакъв начин като че ли управлението или поне им се използва по някакъв начин? Абе, не знам дали все още е паника, но че ако съм на техно място, бих изпитал силни притеснения от немалко неща. То бих видял причините, основанията за такова притеснение в много неща. Първо, страната не върви на добре. Много добре знаем, че няма кого да виниш за такова нещо, освен управляващите. Управляващите, да, те са няколко там присъдружни плюс ГЕРБ, но е ГЕРБ. ГЕРБ. Но в крайна сметка е ГЕРБ, дори още по-конкретно. Можем още да свием до много тесен кръг, дори и до иди. Нещата им върват добре. Просто българската държава, българската икономика са нахала на БСП. Извинявай, за да хвърля мост. Няма нищо, хубав мост. Трудно мога да споря кой е по-зле. Една козе се. Вече 2008 така започна кризата, световна, малко закъснява България, но няма признаци на излизане. Ние вече така и не разработихме, и това не е вина само на ГЕРБ, след посткризисна стратегия за излизане от кризата, прочее, тя рано и късно ще ни напусне, но истината е, че нищо позитивно няма. Нито в икономика, нито в състояние на публичния сектор, нито в жизненно важни сфери, каквито са национална сигурност, случайно почвам от нея, здравеопазване, образование. Можем да продължим. Имаше нужда от реформи. Може би имаше различни виждания как да се случат. То кажете ми една реформа, която се случи реално. Ами то няма, за съжаление. Няма реформи. Това си е наша традиционна рецепта у нас. Реформите се случват не тогава, когато му е времето и има шанс да се безболезнено и бързо и успешно да се случи, а тогава, когато няма накъде. Но тогава е неуспешно, мъчително, тежко. И може би заради това думата реформа, забелязах, че предизвиква вече само отвращение в хората. Има даже национални вицове за всички тия български мъчения реформаторски. Така че ГЕРБ има цялата власт, но извинявайте, ГЕРБ има капацитет да властва, няма капацитет да управлява. Да. Да властваш, когато владееш механизмите и си построил вертикалата на властта, не е особено трудно. Само че капацитет на управляваща партия е преди всичко да управлява, да може да премести системата А или някаква подсистема социална от точка А до точка Б. ГЕРБ няма този капацитет. Защо го няма? Не, че няма хора. Има можещи, ако не е членове на партията, има достатъчно склонни да работят в администрацията хора с възможности. Няма идеи. ГЕРБ и по генезис нямаше идеи. Значи може да добра машина е за правене на избори. Сигурно и ще печели още известно време. Но то пък няма... Това е хляб от трохи. Това е голям фрагмент от бившото НДСВ в епохата на апогея, плюс доста аполитични дела, полутехнократски, просто лично амбициозни хора, които видяха в ГЕРБ един социален асансьор за вертикална мобилност. Да, и той работи... Там няма кауза, няма идея. Там не съм видял разработена политика. Добре, добър, лош,
БСП поне има там някакво позитално, където се правят някакви политики. Аз честно казвам, не знам къде е позиталното на ГЕРБ. Да, всъщност, знаете ли... Дали е в банк или там някъде, може би, но там няма... Няма нормален екип за разработване на политики, които да бъдат после възложени на правителството, като изпълнителна власт на тая партия, да зарежда с идеи парламентарната група. И една от причините малките партии много често да пробутват някакви свои идеи, най-често със съмнително качество. Е това, че ГЕРБ няма свои собствени. ГЕРБ няма. Той не е креативен. Вие изпреварахте един от въпросите, аз точно ще те питам, ясни ли са механизмите, по които се взимат политическите решения в ГЕРБ? Бойко Борисов наскоро каза, че ГЕРБ на всеки 2-3 дни осъществява мечти, а междувременно виждаме, като че ли в медиите почва да се прокрадва такава информация, и то и се вижда в парламента, като че ли нараства някакво напрежение, доколкото можем да наговорим за напрежение в една лидерска партия, между това, което имаме като парламентарна група, ако използваме речника на Цветанов, и изпълнителната власт. Има ли потенциална опасност, представлява ли нещо подобно за това управление? Значи ГЕРБ рано или късно, той вече по-скоро първият мандат, то беше еднозначно един частен политически проект на Бойко Борисов. С активен организационен работник Цветанов. Полека-лека той си стана някаква партия. Има си регионални структури, има си локални структури, има актив и във властта, и в чисто партийните структури. И когато станеш истинска партия, партиите заживяват по своя собствен живот. И там вече ще се оформи апарат. И този апарат ще прояви склонност да се еманципира. Той ще види основната задача на ГЕРБ в това да представя особените интереси на апарата като всеобщи на целия народ. Това е скудно на всеки апарат на земята. Това филм си го гледали. Просто явно не са учили голяма част от тях история на БКП. И на КПС върши работа. Полезно е да научат как се стават тия неща. И естествено, рано или късно, по-скоро рано, отколкото късно, и там ще се появят различни полуфракции, дали ще се назоват по този начин, със свои говорители, и конгресите им ще станат малко по-апаратни, не толкова силно дирижирани. Бойко Борисов не е изключил в един момент да изтърве нещата, защото всеки достатъчно инвестирал в политическа кариера в ГЕРБ, активист на тая партия, няма как да не мисли за съхраняването и в епохата след Бойко Борисов. Да. Така че това са естествени в естествени биографични периоди в една партия, която все пак успява да се вкорени и да инвестира в устойчивост. А мислите ли, че... НДСВ нямаше време да се случат тези неща. Мислите ли, че ГЕРБ ще търсят промяна на коалиционната формула в този парламент? Питам, защото се говори, че има така оферта към БСП да се включи в коалицията, а реформаторите в момента просто не могат да изяснят за себе си къде точно принадлежат. Значи, тази коалиционна формула от партийна гледна точка е изгодна единствено за ГЕРБ в това му състояние. Коалиционните партньори от време на време дават смислени идеи. От време на време, когато една идея се окаже, че не е смислена, върху тя ще се стоварвате, ще бъдат гръмотводите, бушоните, като Бойко ще сипи кървави сълзи, как по необходимо, как са го оплели, като той е един лалкоон и някакви змии партийни. И другите, за които чат пат полезно, това е за лидерите на малките присъдружни партии. Но то не е полезно за тях като партии в бъдеще. Мислите, че това просто им отрязва политическата перспектива? До голяма степен. Да, ще създадем, ще ги направим малки работодатели, защото нека не забравяме, партиите са едни от големите работодатели в България, а управляващите най-големите. Най-големият работодател в България е ГЕРБ. Което е добре с оглед на
консумация на властта и инвестиция в някаква устойчивост. Все пак това са и местни избори, знаем, сигурно 100 000 души са. ГЕРБ е сигурно работодател на поне толкова. Просто ги, така, от тях зависи тяхното бъдеще. Това означава, че и те остават доста трайно по логиката на интереса, привързани към каузата ГЕРБ. Но разбира се, на Борисов би му било по-изгодно в някакъв момент да потърси... аз не съм сигурен, че тук тия дни покрай някакви там колизии или в епохата... Тук преди месеци скарването с Радан Кънев, даже да. Не бих казал целият реформански блок. Няма в главата си идея, че по-добре да имаш партньор като БСП. Другият въпрос е, че това пък трябва да си доста самоубийствено настроен БСП-ар, ако виждаш в това път за изход от кризата, в която си. Да. Както е, но за ГЕРБ е печеливша карта. Това е легитимен европейски такъв модел, партньорство между големите. Просто Борисов става и ляга с идеята за широка коалиция. Просто Бойко Борисов все пак има достатъчно сетива да усети, че БСП може да е коварна и многоопитна, но общо взето е доста в доста слаба позиция. Тоест и да бъде партньор няма да е в състояние да... Не е в такава форма, че да бъде сериозна да. Заплаха. Но това не е... ГЕРБ има интерес от това, БСП няма. Разбирам. Така моята диагноза. Добре изразено. Да ви попитам за сега. То много се изписа за този сблъсък ДПС ДОСТ или не сблъсък, но така потенциално двете партии близнаци. Въпросът е, виждате ли опасност първо в създаването на партия като ДОСТ, имайки предвид, че наистина там на техния конгрес бяха произнесени фрази, които скандализираха много хората, че навсякъде където се говори турски е Турция и така нататък. Чак опасност не бих казал. Не виждам голям потенциал при този проект. Но честно казано, на мен е обидно като българин. Много лошо, че тази нова партия, която може и да стане някакъв полезен, смислен елемент от политическата система, допусна да ситуира по този начин. Това е фалстарт. Според вас е фалстарт. Фалстарт. Да, може би ще... Това е необходимо, за да си гарантираш някаква подкрепа от голяма съседна държава. Но това е късогледо. Това е късогледо и не мисля, че обещава летящ старт на новата формация, по-скоро обратно. На мен лично ми направи впечатление нещо друго. На конгреса на ДОСТ имаше представители на партията на Ердоган и на други. Конгреса на ДПС пък протече като че ли знаково само с гости от Народна републиканската партия, които говориха за кемалистските ценности, но това някак си не представлява ли някакъв вид турски политически сблъсък, обаче осъществен във вътрешната политика на България? Безспорно това се получава. Не знам дали е бил замислено за това, но вижте, аз почти съм сигурен, че опозиция на своето равнище на информираност и познание на това, какво се случва с Турция, как нашите сънародници в Турция политически гласуват. Знам, че може би Доган съзнателно търси анти-ердогановска позиция. Да, местан позиционира себе си като евроатлантически политик. Но пък Доган търси позициониране като европейски политик. Вие правите разлика между европейски и евроатлантически политик. Решително. Решително. Да. Евроатлантически добавя някакви други измерения, които могат да направят дори и Турция
част от евроатлантическия избор, докато европейския минава без Турция. А въпросът, тогава като говорейки пак за ДПС, за ДОСТ и въобще покрай този процес, според вас, в смисъл, дали можем да твърдим, или поне много такива конспиративни теории се пуснаха, че едва ли не ДПС е било проруско, а другото протурско. А въобще, виждате ли смисъл в такъв разговор, по този начин поставен за българската политика? Говори се, че нали, тъй като вече и сериозни автори, които минават за сериозни политолози, съвсем откровенно почват да говорят с позиции като прокремовска или кремовски пета колона. Въпросът е, това свали или помага ли да си обясни българския политически живот? Не, разбира се. Не, но у нас отдавна този тип говорене няма много връзка с там, други стратегии, риторични се търсят. За мен в моментен случай е важно и по-скоро добър знак, че въпреки натиска ДПС и Доган в това число не се поддадоха на внушенията, идващи от Доган и Давутоглу. Това щеше да е опасно. Места не обсъждам, но това беше полезен за България съзнателното дистанциране на Доган и ДПС от режима в Турция. Да, да ви попитам нещо друго, което също сега се върти като тема. Става въпрос за това, че за първи път, вероятно, имаме една гражданска организация, говоря за там Слави Трифонов и неговите сценаристи, успяха да съберат подписи за провеждането на референдум. Оставяме настрани скандалите около този референдум, но има ли база сега за появата на някакви нови политически субекти, тъй като те веднага бяха заподозрени в това, че ще употребят този граждански капитал за влизане в политиката? Какво лошо? Не, въпросът е дали това няма пак да е формулата Бойко Борисов. Тоест, България, както тяко изчисляваше, България е една от малкото страни в Източна Европа, където два пъти извън парламентарни партии са взимали пълно мнозинство. Говорим за НДСВ и за ГЕРБ. Ими, имам предпоставки. Вижте, недоверието в политическата класа и в партиите остава крайно високо и няма тенденции близките години да расте. Вижте, огромна част от българите чувстват себе си като политически непредставени. Сега, разбира се, това е потенциал. И ако някой иска да пренесе своите идеи, своята харизма, своята популярност на политическата сцена, той може да разчита на това. На така наречен протестен потенциал за протестен наказателен вод. Той си зрее, винаги го хвърля. Така че, то трябва да си... Всеки друг път да тръгнеш да правиш политика е ужасно мъчителен. Конвенционални средства. Единствено, значи е това. Наречете го популизъм, както ще е, но популизъм идва от народ, латинската формула. Така че, има потенциал да се появи такава. С какъв профил? Има място, значи, за да уточня, има място и за лево популистка, и то много голямо. Има място за дясно популистка. Националистическата, да речем, че тя е политически представена с разни нюанси. Но всеки тип популизми има и няма основание в Европа да се надигат, а у нас тук да остров на стабилността. Да, и последен въпрос така. Според вас президентските избори на есен биха ли били наистина отправна точка за някакви предсрочни избори? Знам, че този въпрос е най-баналният на земята, но все пак е хубаво да чуем вашата прогноза. Възможно ли е да се стигне до там? Ми, възможно е. Значи, но истината е, че възможността зависи най-вече от това, кога ГЕРБ и Бойко Борисов ще разберат или ще решат, че има сериозен риск този мандат, ако завърши до края, да бъде оценен от широката публика като пореден провал.
въпреки широкия коалиционен формат, въпреки уж шарената, кажи, че почти национално, има и леви, има и патриотични, има и десни. Защото ако той и социологическите изследвания ще констатират нещо подобно, ако го има, няма начин и до тях да не стигнат, тогава те ще решат да се тръгне към разтуряне на коалицията, пресрочни избори, за да могат максимум от негатива да пренасочат към партньорите си. Ключът е в тях, т.е. Тоест е в тях. Да. Благодаря ви много. Благодаря ви за този разговор.